някъде го бях казал, защото журналистката допусна в нея да изчезне елемента на творчество. През моя журналистически път винаги съм търсил и такова нещо. Винаги съм търсил да намеря по-странни, по-необичайни хора, обикновени хора в крайна сметка. Това пак е елемент на творчество. Тези хора в крайна сметка изчезнаха от нашата журналистика. Аз не мога да приема медия, която присъства само на пресконференциите и говори това, което управляващите искат да чуят. Но това е част от една така по-голяма трансформация. Общо взето ви ме питате в такъв контекст, съзирам в въпроса ви, че става дума за печатните медии. Основно, макар че мисля, че като цяло и телевизията е в голяма своя вътрешна драма. Телевизията може би по цял свят. Тя просто изпусна възможността да се превърне и в нещо друго. Разбира се, не мога толкова общо да се говори. Аз между другото ще ви издам една тайна, че изобщо не гледам телевизия и се мъча да отделям това време за четене на книги, което си е много. И аз така правя. От 10 години не гледам телевизия. Но да, мисля, че все повече хора прибягват от това. Така че ето има някакви варианти за излизане от тази ситуация. И аз да попитам, също ми беше любопитно. Но нека в този контекст да споменем все пак няколко имена на журналисти, които продължават така високо да държат, ако мога така да се изразя, знамето на българската журналистика. Това за мен са Веселина Съвласка, Любослава Русева, Иван Бакалов и неподражаемия и много скъп и обичан от много хора доктор Тони Филипов, който е псевдоним на един наш журналист. Дето се вика, само те да са пак до някъде измиват ръцете на българската журналистика. Разбира се, да. Защо да не спомена името на моя приятел, колега и поет Бойко Домбровски, който вече 5-6 години поддържа в сега своя коментарна колонка и го прави по един удивително прецизен и стойностен начин.